Така, противно на всичките ми досегашни видеа, започвам с цената. 200 хиляди. Вижте на какво разстояние е моренцето. Ето го. Така. Преди малко направих едно видео оттам, си го закача. Обръщам се надясно. И съм в къща, която е 200 хиляди цялата къща. С два отделни етажа, всеки един самостоятелен етаж, всеки етаж е по 70 квадрата и кусор и може да се раздели на още две. Тоест тук може да се направят спокойно 4 студия. Спокойно, сега ще вляза долу за да ви покажа. Горе не мога, че горе е под наем. А там горе даже още едно студице може да се направи при желание. Всъщност това е като софита там отгоре. Но това е при желание. И сега влизам вътре в къщата. Долният и горният етаж са идентични. Повтарям, за 200 хиляди 4 студия, плюс още едно отгоре 5. То си е хотел. Хайде сега ще погледна, така ще се разходя по двора. Това е вътрешния двор вече. Просто разхождам да го видите отвънка. Има нужда от ремонт, разбира се. Има нужда от ремонт. За тези пари в града, в селото, в Ираклия няма как да има. И за 200 хиляди да вземеш къща и то такава. Значи 70 и няколко квадрата, 70 и кусор квадрата е всеки етаж. Разбира се, за ремонт. Аз просто ги показвам ето така. Всеки от тях може да се раздели всъщност. Тук в момента имаме две бани и три спални и кухня. Сега, както съм тук в момента, ето тук. Ако тук го разделиме с една стена, тук се получава една спалня, кухня с трапезария, ето е кухня с трапезария. Даже май всъщност спокойно стават и две спални. Ако това е кухня, това става още една спалня и отделно е баня. И тук е преградено. И другото може да се влиза оттам или може да се влиза, тук отзади също има вход. Огромна стая, която да е спалня. Тук вече няма ток, затова... вижда се малко. Това е втората тоалетна. Тук има кухня, но това може да бъде входа всъщност за второто студио. Значи за 200 хиляди направо си взимате хотел. Сега, изключително здрава е къща, много е хубава, за една бояйска. Като гледам, ми се будисите, какво толкова. Тук има плочки, ама даже не плочки, аз бих сложил ламинат тук долу, защото с тия плочки аман вече. То всъщност аз като гледам това най-вероятно някога си е било тук, както виждам, то е било стена. И те после се отворили според мене. Но, така или иначе, мили хора, в самото село, в нея Ираклия, на цена 200 хиляди, да вземете къща на два етажа, с два отделни етажа, с още таванско помещение, тези всеки един от етажите да се разделят на още две е изключително добра сделка. Но започнах с цената, за да може тези от вас, които имат желание и възможност, да продължат да догледат клипа. Така, добре, значи апартамента другия между другото е 70 хиляди, който показах преди малко. Ще го кача и него. Тоест аз съм го качил вече, но нямаше цена. 70 хиляди едно студио, което е тук отсреща срещу тази къща. В отсрещната сграда. Днеска е някакъв супер як ден, мили хора. Мисля да приключа с това видео днешния ден и да ходя да ги обработя и да станат още по-интересни. Чао и приятна вечер!